самата поява на Аспарух на Дунава не е нещо еднократно. Това е, както казах, едно разширяване на територия. То върви с укрепителна дейност. Заедно с Парух най-вероятно се движат и славянски племена, които са били подчинени още на Кубрат, а може би и от още по-старо време. Това го показват бесарабските валове, северния, особено южния, който е по-добре проучен. И вече въпросът е до голямата битка в Онгъла и въобще какво е Онгъл. Около Оглос или Онгъл има много спорове, много така разсъждения и хипотези. За мен това е матерната територия, както някои учени казват. Това е основната територия, където се пребазират така главните сили на Аспарух. И най-вероятно тя обхваща, най-общо казано, земите между Днестър и Дунав, като заемат и делтата на Дунав, очевидно в една голяма част. От друга страна, ако съдим по събитията от 680-та година, тъй като ако говорим за начало на Дунавска България, това не е 681-та, както сме вече почти е станало като някакъв незаобиколен факт. Фактически войната е 680-та. 681-та Византия сключва примирие или мир с България, но ако не беше сключила мир, това не означава, че промяната не е настъпила. Най-вероятно в тесния смисъл на думата Онгъл е тогавашния лагер при днешното село Николицел в Северна Добруджа, близо до Исакча. Една стара българска територия, която обаче по силата на историческите предателства днес е в Румъния. Този лагер е два пъти по-голям от Плиска. Той е 48 квадратни километра. Той включва две малки планини, Стража и Скрипка. Там има голямо и малко кале. Между другото, ако отидем сам там на терен, днес ние много трудно може да разгадаем всичко, тъй като терена е силно променен, но така иначе той е добре проучен от археолозите. Между другото, наложително е според мен да има някаква нова голяма българо-румънска експедиция, която така да продължи проучването на Николицел. И фактически там е и голямата битка според мен, поне според мен. Тя не може, разбира се, да бъде точно локализирана, но битката не е на брега на морето, тя е някъде навътре в сушата. Знаем, че когато се появява голямата византийска армия, водена от самия император Константин IV, това е събитие, което в никакъв случай не може да се омаловажава. Византийските императори много рядко водят армията, още по-рядко пък я водят на Дунава. Всъщност последните големи операции към Дунава са 80 години по-рано и те не са предвождани от император Маврикия, от негови пълководци, да речем от неговия брат Петър. Самата поява на императора с основните сили и с многобройна армия и с основните сили на флота в района на Дунавската делта говори за много голяма опасност. Нали? Ние днес разполагаме с разказите на двамата хронисти Теофан и Никифор, които следват един по-стар византийски хронограф, който не е запазен. Разбира се, имаме едно арменско сведение, което е изключително важно. Там се казва, че Аспарух, заемайки територията, е прогонил аварите на запад. Тоест, времето на идването на Аспарух е предшествано от българо-аварска война, в която аварите са били принудени да напуснат, да загубят контрол върху тези земи. Не случайно, днес унгарските изследователи, немските изследователи, австрийските, които се занимават много с аварския каганат, говорят за първи и втори каганат, като вододела между двата каганата 680-81 година. Тоест, появата на българската държавност на Дунава в зоната на Долни Дунав има не само отношение към Византия, има отношение и към авариите и към Средна Европа. Тоест, наистина събитието не е сами да си правим някакви гръмки самооценки, но то е глобално събитие, което има много сериозни последици в така много по-широк спектър. И вече тази византийска армия, идвайки през лятото на 680 година в района на Дунавската делта, тя е наистина една много силна армия. Нека да припомним, че в предходните години тя е отблъснала първата арабска блокада на Константинопол. Нали, това не е малко събитие. Това е дало самочувствие и на Византия да действа срещу новия, всъщност познат противник. Нали? Аспарух предвидливо прибира своите основни сили в създадените укрепления. Очевидно в тези лагери не бива да се ограничаваме само с лагера при Николицел. От другата страна на Дунав е големия галатски укрепен лагер. Има още други такива точки. Нали? Изобщо територията на днешна Румъния е осеяна с български паметници, които ние днес почти не познаваме и сме ги забравили. На практика там се ражда предродената българска държавност. Може да се каже, без да
правим някакви класации от типа на топ 10 или нещо друго, че ако има български пълководци гениални, за мен е в първата десятка, ако не е номер едно, Аспарух. Идвайки византийската армия на това място, тя е доминирала като сили, имала е връзка, логистика с флот и т.н., но тя на практика няма никакъв полезен ход, освен да се изтегли. Самото място е такова, че от север са големите езера в днешна Бесарабия, между другото там и днес живеят изключително много българи и бесарабски българи, и българи гагаузи, нали, които също не бива да забравяме. И там една масирана научна така инвазия в кавички от наша страна ще срещне много силната симпатия и подкрепа на местните българи, на местните сънародници, нещо, което нашата наука, не знам защо, пропуска да направи вече трето десетилетие. Това го казвам просто с огорчение, тъй като професор Николай Русев, наш колега и приятел бесарабски българин, започна една програма ОНГЕЛ заедно с Георгия Танасов, с Рашо Рашев, и аз участвах в някакъв смисъл, но тя не получи подкрепа от българската държава, което само по себе си е едно голямо огорчение, да не кажа, че буквално и може само да се срамуваме от подобно отношение към раждането на собствената ни държавност на Балканите. Но така или иначе там има голяма перспектива за изследване и това е един район, който той не е напуснат от Аспарух. Това, че се е появила нова столица в лицето на Плиска, не означава, че Николецел е престанал да бъде столица. Дори и по времето на Тервел виждаме, че контактите на Юстиниан II с Тервел са явно в Дунавската делта. Явно старата или първата или със столицата Николецел продължава да функционира още известно време. Даже и кризата в средата на 8 век, някои от византийските удари са точно към делтата на Дунава, което в никакъв случай не е за подценяване. Тоест, заемайки земите на юг от Дунава и на запад, може би до Тимок или може би до Морава, не означава, че Аспарух е оставил земите от татък Дунава. Напротив, те са интегрална част от българската територия през цялото съществуване на първото, а дори в голяма част и от живота на второто българско царство. Не случайно в днешна Румъния българската топонима е повече, отколкото в днешна България. Нали, става дума такава на българска и славянска основа. Изобщо има много да се разсъждава и аз се така радвам, че чрез този филм просто повдигаме отново темата, че това не е някаква приключена, прочетена част от историята. Тя те първа. Има условия да се преосмисля, не да се пренаписва, както много често така се казва брутално, а просто да се преосмисля и да се откриват нови и нови, така незабелязани до днес, страни на българската история. Аспарух на практика, ако разсъждаваме в един по-формален аспект, да, той създава нова държава. Тя от самото начало можем да я приемем и за Дунавска България, защото в териториите, които контролира Аспарух, се включват и земите по долното течение на Дунав, а Дунавската делта, така да се каже, е част от сърцето на Аспарух. Контрол на територии на юг от Дунав, Аспарух в крайна сметка установява още през 70-те години на 7 век. И именно това е причината Константин IV погонат да действа така решително и така мащабно срещу Аспарух. Появата на един варварски народ, както се изразяват византийските хронисти, само по себе си не е достатъчна причина Византия да действа, особено да действа в такъв мащаб. Ако се върнем към битката, която води Аспарух в Онгела, византийския флот и сухопътна армия навлизат там. Точките, които дават Теофан и Никифор, са Онгела и Варна близо до Одесос. Това не е случайно. Колегата Павел Георгиев се опита да издигне теорията, че първата столица на
българите е при Варна. Това, разбира се, няма как да се докаже археологически. На практика не е същитима подобна хипотеза, но очевидно читателя на Теофан, въобще читателите на везенските хронисти знаят тези места, тъй като то е дадено за улеснение на читателя, не за да историците да си блъскат главите какво означава. Това показва и пътя на Аспарух. След като нанася разгром на ромеите в района на Делтата, той настъпва и ги преследва до Варна. Самата битка тя е описана с няколко изречения. Самите византийски хронисти не горят от ентусиазъм да разказват битката. Знаем, че императора се качва в един момент на своя червен дромон, боядисан в царския цвят, и отплува според някои, за да прави бани, тъй като страдал от подагра, макар че тогава той е на 28 години. Много често по филмите той е даден като някакъв възрастен човек, който е много болен, нищо подобно. Тогава Константин IV е твърде млад, той умира на 33 години, тъй че няма и как да бъде иначе. Друга хипотеза, която е издигана, мисля, че от Петър Мутафчиев, е, че той отишъл на Вселенския събор в Константинопол. Това, между другото, едното не противоречи на другото. Вселенския събор не е никак маловажен, той е на практика дори и по-важен от войната с българите, тъй като би трябвало да гарантира религиозния мир в самата държава. Но така или иначе, императорът отплава със своя червен дромон, ескортиран от още няколко кораба. Армията решава това, че е бягство. Разбира се, там има пълководци, които са с много по-голям боен опит и авторитет дори от императора. Това показва, че очевидно армията самата схваща, че е в някакъв тупик и че няма никакъв полезен ход. Тя вероятно се е изтегляла отначало организирана, но вече българите излизат от укрепленията, нанасят удари и я преследват до Варна и до източна Стара планина. Като тук те заварват славяни, наистина, водейки със себе си и други славяни. Има много спекулации как имало едва ли не някаква съюзна държава, федеративна, каква ли не. Истината е, че тези славяни са се заселили по тези места едва няколко десетилетия по-рано. Значи има една погрешна представа, че славяните живеят едва ли не векове. Славяните основно се заселват в днешните български земи след рухването на Дунавската отбрана, т.е. в началото на 7 век. Най-вероятно и по времето на Ираклия, и по време на големите аваро-славянски експанзивни действия. Фактически те признават властта на Аспарух и няма и къде да отидат, тъй като в него е военната сила. Нали, не може да се каже на 100%, че това е едно насилническо завоевание, но така или иначе те признават властта на по-силния. И това вероятно не е без значение. Това говори и за добрата политика на Аспарух и въобще за тази линия, която започва от него и която привлича славянската аристокрация именно към България. Нещо, което Византия се опитвала да предотврати. Тя също е давала определени привилегии на славянската аристокрация. Просто в тази битка, така или иначе, по-силните козове ги е имала България. Но много от тези неща, които ги виждаме в 9-ти, в 10-ти век, на практика тяхното начало е поставено още по времето на Аспарух, а може би дори и преди него, тъй като ние имаме малка представа от вътрешната уредба на старата България, но не случайно има теория, че харватите са хората на Кубрат, че техните предци са били в Кубратова България. Тя, между другото, тази теория съвсем не е безпочвена, тъй като прародината на харватите е в днешна Украина. А ние за пълния размер на владенията на Кубрат и за сферите на влияние нямаме точна съвременна карта, няма как и да имаме. Тоест събитията, в чието център са българите, имат много важно значение не само за нас, съвременните българи, но и за целия регион и за другите държави в района. То така е в по-късни събития, но не бива да забравяме, че това начало, което е поставено в 680-81 година, наистина има така своето геополитическо значение в много голям мащаб и съвсем не беше само комплимент това, което някогашният френски президент Валери Жискар Дестен беше казал, че най-старата държава в Европа, която е запазила своя облик, своята характеристика и своето име от съвременните е България. Както каза и моят колега професор Павлов, не всеки ден византийски император тръгва да воюва срещу появил се на границата на империята враг. Всъщност това не е враг на границата на империята, това е враг, който е в империята. И той заплашва до голяма степен устоите на византийската власт в едни територии, които са стратегически важни
по една проста причина. Те са близо до сърцето на самата Византия, до Константинопол. Да, ако Византия може да си позволи в някаква степен на долния Дунав да няма плътен контрол, съвсем друго е, когато този, който контролира земите около Дунавската делта, вече започне да контролира и териториите около източна Стара планина. Защото това означава, че ако той сложи ръка и на проходите, оттам насетне, през Тракия до Константинопол, за една конница, за 2-3 дни българската армия би могла, или която и да е друга армия, която контролира тези територии, се явява пред стените на Константинопол. Ние това го виждаме и вече през 80-те години на 7 век. Аспарух действително действа включително в най-близката околност на Константинопол. Византийски извори показват, че сигурните земи, в които византийците могат да се придвижват без да се страхуват от нападенията на българите, се разпростират само на няколко часа път от Константинопол. Няколко часа път от Константинопол. Това буквално означава, че става въпрос за няколко десетки километра непосредствена периферия на Константинопол, която не е заплашена от българите. И за да става въпрос за една константна заплаха в този период, това означава, че Аспарух всъщност контролира земи, които при всички положения включват проходите на източна Стара планина, а защо не и части от Северна Тракия. Това, че в едно по-късно време други български воятели освояват тези земи, не означава, че преди това те също не са били освоени от българската държава, конкретно от Аспарух. Мощта на Аспарух е достатъчно голяма. В крайна сметка той създава държава в едно противоборство с три огромни сили на това време. Византия, хазарите и аварите. И за всички те можем да кажем, че се намират в период от своята история, когато са изключително силни. Константин IV погонат току-що е победил арабите и самите византийски извори казват. И отзвука от тая победа бил толкова голям, че от близо и отдалеч всички вождове и крале и владетели отиват при него в Константинопол и почват да му плащат данък, обявяват своето подчинение. Дори смъртният му враг, арабският халиф Муавия, започва да плаща данък на Византия. Византия наистина към 679-80 година изглежда на върха на геополитическата пирамида в достъпния тогавашен свят. И какво излиза? Изведнъж се появяват някакви българи, които оспорват това. Всъщност те не се появяват изведнъж и тяхната сила действена е била много голяма, за да поставят под съмнение тази върховна доминация на Византия в този период. Не случайно Константин IV трябва да реагира. Той е бил длъжен да реагира, защото ако не беше реагирал, всъщност достигнатото в този момент от Византия може да се сгромоляса. А Византия го е постигнала с огромни усилия. Всъщност десетилетия наред тя е била губещата в конфликта с арабите. И най-накрая тя отново изглежда доминираща. Това е много важно и от гледна точка на това, че тя е лидера на християнския свят. Тя е доминираща, тя трябва да потвърди тая доминация. Затова тя не може да си позволи да ни отвърне на предизвикателството, което представлява установяването на Аспарухова България като неен съперник на Долния Дунав. Това предизвикателство нямаше да бъде предизвикателство, ако ставаше въпрос за орда, диваци или номади, както обикновено сме свикнали, особено в по-стари времена да се представят нещата. Тук става въпрос за реален съперник, който е достатъчно добре организиран и разполага с достатъчно големи сили. Ако Аспарух не разполагаше с достатъчно големи сили, Византия щеше да го остави, защото от една страна аварите, от другата страна хазарите неизбежно щяха да го смажат. Щом Византия реагира, това означава, че той наистина е достатъчно силен да може да се противопостави и на едните, и на другите и да има сили да напада самата Византия. Арменските извори категорично казват, че той побеждава аварите. В същото време казват, че той побеждава и хазарите. И двете неща са верни. Да, той наистина взема земи, които до този момент са били под аварски контрол. Да, той успява да удържи територии от хазарите, от хазарския натиск, което означава, че без военна победа над хазарите, това няма как да се случи. И явно тая победа наистина е достатъчно категорична, за да може той да концентрира достатъчно сили и срещу Византия.
Все пак трябва да имаме нещо предвид. Всичките тези сили, които той концентрира срещу Византия, не могат да бъдат всички сили на Аспарух. Дори победата над аварите и над хазарите да е по чисто военен път да е достатъчно категорична, като имаме предвид какво представляват хазарите и аварите в това време, това означава, че ти не можеш да си позволиш да оголиш гърба си спрямо тях. Тоест трябва да има достатъчно военни ресурси, които да защитават България от Североизток и от Северозапад. Така че това тотално преобръща представите не само за военната сила на България, а и за нейния демографски потенциал. Българите не са някакво малко народче, което благодарение на добрите си бойни умения и на боеспособността си е постигнало много. Всъщност аспаруховите българи са били един голям народ, който е можел да си позволи противопоставяне едновременно с други многобройни народи и с най-големите политически и военни сили на тази епоха. Така че, действително, ние Аспарух, когато го погледнем в тази светлина, виждаме един голям владетел на една голяма държава. Голяма и в прекия, и в преносния смисъл на думата. Можем само да гадаем докъде се простира прякото и косвеното влияние на Аспарухова България в териториален план. Смятам, че поставянето на границата на Аспарухова България по билото на Стара Планина до някъде може да е оправдано. Но на практика, при всички положения, спокойно бихме могли поне Северна Тракия също да я причислим като зона, където няма реална власт. България е принудила Византия да няма контрол над Северна Тракия. Това абсолютно сигурно, защото в противен случай нямаше как да има български операции дълбоко на юг в Тракия, включително и в самото предмостие на Константинопол. Кой е създателя на Дунавска България? Отговорът на този въпрос е същия като до сега, Аспарух. Кога е създадена Дунавска България? Това, което можем да кажем, отговора на този въпрос няма нищо общо с годините, които до този момент бяха заковавани. За съжаление, ние не можем да кажем точната година. За съжаление, това в крайна сметка ще доведе до това, че ние ще продължим да използваме в историографията и включително и в училище ще се използват годините 680 или 681 година по простата причина, че не може да ги заменим с друга година. Но 681 е просто мирният договор между България и Византия. Това е мирен договор между две държави, които вече съществуват. И едната и другата. Едната съществува отдавна, другата може би не толкова отдавна, но си съществува. Също с обвинението, Константин Лапаме е един византийски епископ на този събор в Константинопол, за който говореше и колегата Пламен Попов, който е от изключително голяма важност. И там основното обвинение срещу императора, което отправя този уважаван епископ, Константин Лапаме, че понеже неговите съвети не били послушани, затова се стигнало до погрома във войната с България. Войната с България. Не войната с българите, не войната с Аспарух, войната с България. Тоест, това категорично показва, че самата Византия възприема България като държавен субект, като държава, и то достатъчно добре позната за тях, а не като някакъв номадски народ. В крайна сметка, това, което трябва да признаем е, че България променя до голяма степен историята не просто на Балканския полуостров. Тя променя историята на един огромен регион от Европа. В по-голямата част от източна и югоизточна Европа историческата съдба, историческата картина се променя в резултат именно на действията на българите, в резултат на утвърдената българска политическа и държавна доктрина,
В крайна сметка българите са носители наистина на някакви стари държавни традиции, още много от преди времето на брат. И нещо друго, което трябва да имаме предвид, което трябва да го кажем, то не е неизвестно, но трябва да го казваме, защото някакси много често то се губи. Българите не са непознат, нито пък далечен народ за Византия и за балканското население. Българското присъствие на Балканския полуостров е с много стари корени. Българите по една или друга причина са присъствали в военни, политически и други събития на Балканите поне два века преди Аспарух. Така че просто, когато Аспарух създава Дунавска България, това не е държава, която е създадена от някакви пришълци, незнайно откъде дошли, и които те първа стават познати на Византия и на цивилизования свят. Нищо такова няма. Всъщност България, бих казал, от самото начало е една цивилизована държава, която по нищо не отстъпва на Византия или поне малко отстъпва на Византия. Самия факт, че градим столични центрове, е много показателен. В онова време в Европа единствените държави, които имат утвърдени столични центрове, това са България и Византия. Ако погледнем западноевропейските кралства, там владетеля, за да може да упражняват своята власт, той непрекъснато се движи из цялата територия на държавата и по тая причина в ранните западноевропейски държави просто няма столици, защото няма необходимост от столица. Докато българският владетел, в крайна сметка, за да може да си позволи да резидира на едно място или на пет места дори да са, но има някаква централна територия на държавата, където той има свои резиденции, където в крайна сметка той резидира. Всичко това показва една система на държавен контрол, която е развита система. Бих казал, България за онова време е една много развита държава, включително и от, не само от гледна точка на економическото си развитие, на културата си, но и от гледна точка на елементите на строителство на самата държава.